Здравейте, приятели! Днескашният риболов трябваше да е риболов на шарани. Но реката качва и така или иначе ще направим риболов на клюнк. От опит знам, че когато реката качва, може би движи повече храна и самите шарани не искат да кълват. Затова реших да направя един риболов на клюнк. Надявам се да има какво да покажем днес. Също така нещо много важно. Имаме нов член на рода, който се роди преди 2 дни. На брат ми син, да е жив и здрав. Всичко най-хубаво в живота му пожелавам. И с радост да носи моето име. Така. Днескашния риболов, вече всичко, което хванем, говорим за сом, ще я връщаме обратно. Защото съм си достигнал някаква моя квота за риби, която бях се определил и няма смисъл да унищожавам, раздавам и какво ли още не. Така че каквото хванем, ще връщаме обратно, за рибата да порасне и каквото се сетите още. Просто няма смисъл да унищожаваме рибите, когато не са ни нужни. Да, риболовът е хобби, да, риболовът е спорт, но всичко трябва да има граници. Съветвам повечето рибари, които не им е нужна риба, да я връщат обратно. Просто излишно е да се презапасяваме, да пълним чували и всякакви други неща. Достатъчно няма риби. Достатъчно е тегав риболова, достатъчно трудно се случват нещата. Просто моя съвет към всички рибари да връщат рибата, която не им е нужна, и да връщат малките риби, защото ако не връщаме малките риби, занапред тотално няма да има какво да се лови и даже на моменти наистина съм си мислил да продам лодката, защото имаше един период, беше страшно зле. Просто няколко, говорим в рамките на 5-6 риболова, я хванем риба, я не. Тук последната година-две нещата са една идея по-добре, но отново нещата се случват много трудно. И една молба към скъпите господа на Яра, които гледат канал DM Fishing. Моля ви, малко повече контрол. Защото, честно да ви кажа, аз ви виждам много рядко, да не кажа и в рамките на няколко години. Не знам за какво ви плащат, но излезте и се оправдайте заплатите. Защото бракониери, всякакви личности по тая река, които унищожават, грабят и какво ли още не се случва. Просто всички рибари сме виждали страшно много глупости по реката, които се причиняват от рибари. Да не говорим за боклуците на брега, които се хвърлят във водата, които се хвърлят и тем подобни чудеси. Просто малко уважение към природата, към рибното богатство. Това е моят съвет. Слушайте се и нещата ще се подобрят. Ако ние не ги подобрим, няма кой да го направи. И така, приятели. Радвам се, че сте с канал DM Fishing. Ще видим днес какво ще се случи от към риболов. Надявам се да има какво да покажем. И да помоля също така да се абонирате за канала. Ще се постарая да получавате редовно видеа с какво се случва по река Дунав. Риболовът продължава и ще видим как ще случат нещата днес. Има малко неподходящ вятър, но това е все още в допустими граници. Така че нищо страшно за момента. Така, нещо да кажа за замятането. Значи по принцип, като отпуснете така около метър, замятате леко настрани и я пускате по течението. Така предотвратяваме оплитане на стръвта. Защото ако се оплете стръвта, няма как да хванете риба.
Има ли оплитане, също така, има ли буклук или водорасла по куката, също няма да има калване. Просто трябва да поддържаме страфта чиста и да не е оплетена. Това е едно от най-важните правила на клюнка по река Дунав. Така, продължаваме. Ето, приятели, дигна се една риба, която ходи нагоре-надолу. Сега ще направим опит да я хванем. Слиза леко надолу. Надявам се да успеем да я върнем. Да, върна се. Очакваме калване. И се откачи. Нищо. Зареждаме стръв и продължаваме, защото вижте какво се случи с стръвта. Появи се друга риба горе, която е доста добра. Ще дигам въдицата, да може да я преследваме. Ето сега се слиза надолу, наближава въдицата ни. Очакваме калване. Размина въдицата, вдигаме. Слиза надолу, оп, калве. Това най-вероятно е дребно сомче. Или пък не. Сега ще видим. Ахо! Ето, скъпи приятели. Това беше типичният пример как се вижда дебела черта на сонара, а също времено виждаме какво хващаме. Това е дребна рибка, която, пак казвам, освобождаваме, за да хванем по-голяма някой ден. Има ми късмета с тръвта да не все още в нормите, така че продължаваме. Ето, приятели, тук имаме отново страхотна риба. 3, може би 4 кг. Видя се доста хубаво чертата на сонара, как я преследвам, как се случиха нещата. Така, връщаме обратно. Презареждаме стръвта и гоним следващата. Ето, страхотно сомче, около 3 кг, 4, някъде там. Айде, свободен си. Ето чертата как слеза надолу, вече са освободена до една риба. И така, приятели, да ви покажа как аз се връзвам куките. Значи това е дунавски монтаж. Не, че няма да върши работа и по язовири и други водоеми, но там съм виждал главно да се лови с тройка. Аз тройка не ползвам. Тотално съм отказал да ловя с тия куки, става въпрос за тройките, защото съм имал доста изтървани риби. И затова съм на варианта единични куки, както казахме, гамакацо, защото са ковани и аз лично нямам проблеми с тях при ваденето на риба и така нататък. Остри, големи, за много стръв, а всички знаем, че многото стръв води до голяма риба. Така, ето куката.
Ще смъкнем малко камерата надолу. Промушваме така. Правим един клуб. Прекарваме куката от тук. Това е по принцип шарански възел, но аз го ползвам за сомски. Така, стягаме възможно най-здраво. Режем. В момента взема ножицата. Режем, оставяме малко свободно местенце. Изгаряме с запалката, за да не се разнищи това. Така. Това е долната кука, както казахме. Сега вземаме горната кука, промушваме влакното отзад, за да няма оплитане отпред. Така, предръпваме. Значи, аз ловя последния начин връзвам куките. Края на тази кука трябва да е по-надолу от бода на тази. Говорим като малко след като почва с гъвката. Така, навиваме доста пъти. Връщаме обратно няколко пъти. Промушваме от задния край. Напред отново. И стягаме. Така. Ето така изглеждат моите монтажи на вариците. Така. Горе-долу, както съм ви казал, на около 15 см куб. Отново стягаме. Махаме излишното влакно. Тук може да оставим повече. Както при мен в случая не стана, но това няма никакво значение. Възел е достатъчно сигурен, за да нямате никакви проблеми. И така. Ето го монтажът, който аз ползвам. Как изглежда и какво представлява. Специално за река Дунав няма да имате никакъв проблем с този монтаж. Как се вижда на клиповете, аз нямам. Да обобщим, в общи линии риболовът беше тръгна добре. Хванахме една по-свясна риба, една дребна. Имахме едно калване, което предполагам, че видимо беше на дребна риба, което не можахме да реализираме. И в 10:30 тотално рибите спряха да вземат. Направо се покриха, аз лично след 10:30 не видях нито една риба, сега часът е 1. И така, приятели, това беше всичко от днешния риболов с мен Тео и канал DN Fishing. Надявам се ви е било приятно. Да помоля отново, който не се е абонирал, да се абонира. Безплатно е. И ще може да получавате видеята, които ще се опитам да направя за напред. Има какво да се види. Ще се опитам да го представя по най-добрия начин, като участваме в риболова, начина на ловене на рибите и всичко каквото се сетите, което аз мога да ви покажа на камерата, защото все пак не всичко мога да се покаже на камера. Беше ми приятно. До нови срещи!